Пак съм тук с тази картина, която за сега не се получава за мен много добре. Просто като видите някои от другите ми картини, тази направо някакъв ад, искам вече да потушам, но след тая. Забавих се, защото смених това фона в синьо. Смесваме нещо между червено и розово с бяло. И това трябва да е цвета за цветята, които искам да са розови. Ето как се получи за сега. Мисля, че горе-долу става, но сега ще нарисувам и две рози всъщност тук и тук една, за да видите как го правя. Малко тук оформя. Да, това е нашата по-малка роза от другите. Защо е по-малка и аз не знам, просто така съм си решила, защото няма място за всичките. Така, след като направихме горната част по бледа с бяло, първоначално изобщо, като започнах този клип, изобщо нямах намерение да рисувам някакви рози, но видях, че се получават рози. Животът ти дава лимони, но прави с лимонада, както са казали хората. И ето, розата ни е готова. Леле, даже се получи по-добре от другите. Всъщност мислих другите вече така да ги направя. Даже се получи много по-добре. Смисъл листата и тази до някъде стана, но тази за сега най-добрата, която направих. Чакаме картината да изсъхне и след това ви я показвам цялата. Ето как се получи картината. Даже добавих и няколко панели листенца, за да не е просто вазата с цветята. И лично аз от 10, от 0 до 10 и давам 6 или даже може би 7. Очудена съм, защото в началото вървеше много зле. И да, това е за тази...